Чакай сега. Тръгна да снима виж. Сега само го дръж хоризонтално и не дай приказва. Ако искаш, да направя малко по-наклонено да изглежда. Не, само да не дай. По-страшно. Не дай прикажи, защото ще наслушка. Това ще го пуснем във форума и ще слушате. Ето затова те предупредих, да. Ние за форума. Първото не можеш да разглежда снимки без да се регистрира. Второто не можеш да се регистрира, защото... И те внимавай какво говориш. Тия пичове и такова... Това филмче не става за форума. Тия и карат и такова. Жоре, ако седнеш да търчиш пред това, може по-красивища на снимката. Я да караме, ти да стижиш напред. Ти снимай само. И ти то също ще може да мине тук. Каза бек снимайката. За форума да го... По-скоро по-силно за форума. Да. За форума. Ало, от Валентин. Валю каза за форума. И за всички за форума. Ама Валю дойде ли въобще? Валю в Пампорово в момента. Аз се чуда откъде каза за майката работа. От Пампорово ли е много? Аз някаква дама горе на Пампорово и ще ти ходите по бирите, като нас в тахмак да го откада. Това как ще го пусна във форума? Ще го издържим, бе? Как ще го издържим? Тя се починяе, бе. Как ще го пусна форума? Ти това ли, бе? Сега да се спълни да снимай един фотоапарат на една конференция, ти покажа Кирал, ти правим да видиш целият форум как ще ги... Ще се изтрепте да гледате от форума. Тук напред снимай. Напред да снимай. Напред и гледай, така хубаво да ни се клати много. Най-вече майката да забравиш. Аз за курс седнах на придно, питаме. Айде, това ми е рак. Симпатяга, ти как се казваш? Петър. Продължаваш да се казваш, Петър. Виж сега, дай да се смениме тук някъде, защото и това да държи ръката ми умоля да я. Ама може ли да запомниш за приказване? Като снимаме не трябва. Отзад чува ли се какво? Всичко се чува. Това ми хареса. Как че обърнем, не знам. Айде с бичките. Сега за форума ни се еба майката. Никъде не мога да обърнеш тук. На заден. Чакай да загасим сега. Аз ще се снима. Айде, загаси се.